Здравейте! Здравейте! Това ли го е приказва? Ох, дей си бам! Давай! Давай! То станало! Шимай! Максо тука. Максо тука. Иди снимай, иди снимай батки. Нема снимай. Снимай. Де, снимай. Казах. Снимай тук. Иди. Де да се обляга така на столчето на батики, че ще го чупиш. В момента е като теб, като към. Диво! А? Ще провали да е сигурно. Скак. Една игра. Дай пак. Чакай. Нядя. Един милион. Нядя. А, един трилион. Нядя. И колко има? 9. Не знам. Бре, дай пак, искам пак. Най-лесно. А единственото е цвето. Дай си, ай, трябва мама тая. Шили. И това да научка. Но малко съм. Това е това диапломо. Ще дава пари. Пари е на нам фашна. Good deal.
се ти изяви. Горе-долу, готвиш ти добре. Ти горе-долу, чистиш ти поне. Ти горе-долу, я ме целуни. Ако ти хареса, смело остани. Ти горе-долу, готвиш ти добре. Ти горе-долу, чистиш ти поне. Ти горе-долу, я ме целуни. Ако ти хареса, смело остани. Саманта, нека ми! Дигни! Ало! Ало, бъркали се се! Ла! Какво? Разряда! Че ние нямаме министри, нямаме областни управители, ние не влезахме в